Уважаеми зрители, искам да ви запозная с един от легендите, по-точно една от легендите на нашето коневъдство, на нашия конен спорт, на участието на всички хубави. Сега в момента го поздравяват колегата по случай Тодоров ден, или така наречен конски ден. Конски велик ден, прощавайте. Така, това е легендата, гласа на коните на препускане, по-точно на гладките на препускане, дори участвали в расистите порода коне, Георги Жеков. А аз ще искам, нали, да представиш днеска къде се намираме, какъв ден е днеска на нашите зрители. Най-хубавия ден за конния, за хиподромния спорт, по-точно, защото ние сме хиподромни хора. Тодоров ден, 4 март, да са живи и здрави всички тошковци, божидаровци също имат имен ден днес. Хиподрома в Шумен, благодарение на организационния комитет, на моя голям приятел и колега Иван Иванов. Мисля, че той е в основата на всичко. Покани цяла България и виждате каква тълпа от хора, множество хора са дошли на празника. Вярвам да се получи един хубав празник. 80 коня са заявени за участие, това не е било никога. Хиподрума си е хиподрум. Виждате като се провеждат състезания на хиподрум, как разликата е огромна с полето. Не че омаловажавам старанието на общините в България, благодарение на които съществуваме, но прекрасен ден. Дано всичко мине добре. 80 коня, колко гари, колко... 8 гари, по 10-12 коня в гара, поне това са предварителните заявки. Дистанциите какви са? 1200 метра за 2 годишни, 1200 метра за 3 годишни, 2 гари, български коне, браво на организаторите. И за стари коне 1200, 1600 и 2000 метра. Благодаря ти много. Надявам се на твой обективен коментар, както винаги си го правил. И пожелавам късмет и щастие, нали, за този конски велик ден. Да сме живи и здрави, без инциденти, успех, момчета. Благодаря много. Първа на пистата на Дончо Калче, жребец Орион Ривърс. За 23-та година Дончо стъпва на пистата в Шумен. Бедуин, не знам дали е бедуин, няма значение. Те не отговарят, момчета, спокойно. Те не си отговарят. Добрин Ганчев ли е това? Или Стоян Ганчев? Стоян... Орион Ривърс излезе. Сега Стилян Пламенов. И аз не познавам, колеги, виждам за първи път. Динамика стари Стилян Пламенов, село Константиново. Извънредно за старта и той отговаря за старта. Гледайте белия флаг, много добре. Старта е даден, прекрасно. Ариф Маринов виждам, че е на втора позиция. Това потреса го поздрав. Мисля, че кобилата на Спас Пасов, Карина Фокс с... Също Стоян Ганчев е в челото. Да, Карина Фокс е на чело. Карина Фокс от вътрешната страна, Ариф Маринов с Венета, Стоян Ганчев излезе навън, Юрий Асенов с Москва на трета позиция. Пазете се, публиката! Махнете се, бе! Карина Фокс, Москва! Карина Фокс, Москва! Пазете се тук, публиката! Карина Фокс, Москва! Трето място! Трето място за Стоян Ганчев, не се обаждайте, Ариф Маринов. Стига, стоя, третия кон е отвънка. Карина Фокс, Димитър Спасов, кумилата на Юпер, жокей Ради Иванов. Първата купа отива в Юпер. Нормално. Една кумила, но нос от чужбина. Все пак класата си е класа. Реда в тренното отделение си е ред. Първа победа на Юпер, честито. Благодаря ти, Александра. Малко тежичко има.
Мисля, че няма да ги пусне, нали? Тя старт не трябва да ги пуска. Но само Ванко, как го казах, само Ванко преценява. Вижте как хубаво се събраха колете. Дано, дано всичко. Браво, бе, Ванко, браво, бе, ти си магиосник. Старта е данен. Браво, какъв прекрасен старт. Виждам на Драго Коня, мисля, че е отрета, местито се е трети, от рестовете, което виждам. Оливия на трета позиция Стоян Ганчев, четвърт, петия на Драго Коня, Файтборн. Аметистов води с Сарик Маринов, Сарбинато, Тей Нил. Ей, Нил! Валя Атанасов с мистер Аметистов на трета позиция. Значи, ей, Нил! Ей, Нил, мистер Аметистов! Това са трите коня преди финиша. Ей, Нил, Аметистов, мистер и Аметистов. Последни 400 метра. Това е много дълга права. Приберете, мистер, мистер Валя Атанасов. Найтфорт Овердос и Нурай Хамил също атакува. Ахмет Али Ибрям и той се включи в борбата с Аглика. Ахмет Али Ибрям, мистер, мистер Аглика. А не писна се не може ни коня на Чарли. Дай, право. Мистер, мистер Гато, Гато право, Аглика. Мистер Гато право, Аглика. Харахме ги, мистер Гато право, Аглика. Каква интересна тройка на 1200 метра, някои коне идват и така. Може би Румъния, може би Кабюк. Иван не ми е казал, що не ми каза Иван Иванов, значи грешки няма. Купата за мистер Иван Иванов, треньор, жокей Валя Атанасов. Риза Риза е връчва наградите. Станислава, честито и на тебе. Вечната героиня, буркинята на Кабюк. Призова лента. Браво мистер, браво Валео, браво Иване. Ти чупа главата, Валео. Честито, момче. Аплодисменти. Честито, Ванко! Ако Ванко успее да пусне колете пак така в пакет, направо е велик, велик стартьор, трябва да го назначат на сезонна работа тази година. Той се учи от бат 5 кученца. Без старт машина. Не, този път. Старта е даден. Те никой не направи. Белия флаг падна, казах ми стартьор отговаря. Начел е Ариф Маринов с Корай. Корай Лейди Пламале втора. Корай Лейди Пламале на трета позиция Аватар. Начало изглежда Лейди Пламале на чубрате. Корай на втора позиция Ариф Маринов. Трета Лейди Пламале. На четвърта позиция Кайсерина. Да виждам, приятели, помощни си има много. Води Лейди Пламале, Корай на втора позиция. Трета позиция за Аватар. Води Лейди Пламале, бе хора, приберете се, бе! Лейди Пламале все още в челото. Стилян Пламенов с Ким Рънър, сега излезе като жени в чело. Лейди Пламале, Ким Рънър. На трета позиция Кайсерина, четвърти Коми. Това е което виждам. Пазете се, бе, публиката. Разбирачи, пазете се! От вътрешната страна Кайсерина, Кайсерина! Кайсерина, Ким Рънър, Коми! Писер Калев! Писер Калев! Кайсерина!
отново изненадваща тройка. Какво изненадваща? То кейсерина си. В бягането на 1200 метра за 3 годишни коне. Кайсерина, Любен Исаев, Бисер Калев, Пас Пасов, Ради Иванов и Марина Златева връчва наградите на най-силната българска кобила, поне на Тодоров ден за сега. А на 2-4 же ще върли като 1200? Не знам, ще си покаже времето. Бисере, фините настройки. Днеска е празник, може да си говориме. Фините настройки, има едно копче, дето се пипа. А, така, браво! Благодаря ми, момчета и момичета, аплодисменти за победителката Кобила Кайсерина. Хаят Томка сега на чело, Кейфара и Хаят Томка. Води Кейфара, Хаят Томка на втора позиция. А третия Вадо със се, Вадо Танасов със Сокра. Голяма аванс за Кейфара. Хаят Томка, Кейфара, Хаят Томка. Позете си, има паднал кон, води Кейфара и Любчо Злате. Кейфара и Любчо Злате. Кейфара и Любчо Злате. На втора позиция е Пашкан. Кейфара, Пашкан. Кейфара, Пашкан. Кейфара, Пашкан. Трети Кобила Охра, четвърти Хаят Томка. Пазете се. Пети Корадо. Шеста Арда. Кобилата Кейфара, Драго Димитров и Ширко Житне и Любчо Злате. Ето е победителката в четвърта гара. Призова талента с нашия прибавленик, бяло, зелено, червено. Направете место, ле хора. Кобила Кейфара, Драго Димитров и Ширко Любчо Злате. Благодаря, Тодор Панев. Ти
Айде внимание към старта. Виждате таланта на Иван Иванов и като стартьор, освен като треньор и жокей. Иван Иванов е като старт машина. Кажи речи. Вижте, вижте само. Браво Ванко, браво Шумен, браво Кавюк. Излезе Шимал и Ахмет Али Ибрян начело. На втора позиция е гол Делегард. Четвъртият Диамант Дюпуй, третият е Абиньок. Първите 200 метра са преминати, води Шимал. Шимал, гол Делегард, Абиньок и Диамант Дюпуй от Дивич. Още сме 4 март. Виждате етап и в колете Павла на финиша. Предполагам, че и арабите ще дойдат малко по-барничко. Аванс е още за Шимал и Ахмет Али Ибрян. Втори и третия кон. Може би чака? Да, Шимал закъса. Всичко, всичко може да стане в такива бягания. Еко сега на 700 метра. Валя Танасов реши да атакува, но Шимал върви. И Абин Йокс. Юри Асено. Новото момче на Севар. Води Шимал, Ахмет Али Ибрян. Абин Йокс, публиката, стига бе! Шимал Абин Йокс. Конете са много отвън. Не се вижда даже и на монитора. Абин Йокс. Гол Делегард излезе отпред. Абин Йокс на втора позиция. Шимал като че ни остана трети, но има още 300 метра. Знаете, Шуменската права е много дълга. Гол Делегард и Валя Танасов. Махнете се от тук, бе! Абе, какво правите, бе? Това не е Тенюр Манкова, ти покрум, бе! Абе, отворете пистата, бе, хора! Гол Делегард, Абин Йокс, Шимал, това е призовата тройка. Гол Делегард. Гол Делегард, Шимал. Абин Йокс, извинете, и Шимал. Шимал, Ахмет Али Ибрян. Трета позиция за Шимал. Втора позиция за Абин Йокс. Сега ли? Спонсора, човека арабски кон България, господин Христов, жив и здрав. Все така да помагате тия коне да се върнат на пистите в България. Гол Делегард, Валя Атанасов, Иван Иванов. Иване, ти си като старт машина, бе. А по-добре старт машина ги пускаш, бе. Ето и призовата лента. Благодаря на господин Ида Ахмета на община Каолиново. Той ни чака на 21 май в Пристое. Неделя. Благодаря на Христо Христов, на Иван Иванов, аплодисменти за гол Делегард. Жокей, как те ли са инструктирани така от Иван Иванов, не знам. Иване, какво правиш, бе, Иване? Тръгнаха конете, поведе Окасио Кортес. Окасио Кортес, як има на втора позиция, трета позиция за Флик Тадлер и Валио Атанасов. По-назад са Султан. Белазир сега излезе на пета позиция. Гълмета очак и той не знае още какво става с него. Но това е изключително качествен кон. Да, Дървински Гърция каза, Окасио Кортес обаче върви много леко. Това е на втора позиция, излезе Флик Тадлер, Валио Атанасов. Събраха се конете в пакет. Вече виждате какъв букет от цветя стана, 7-те коня. Много силна атака на... Да, сега начало на втора позиция. След Окасио Кортес е Гън Метал Джак. Малък аванс за Гън Метал Джак. Окасио Кортес на втора позиция. Трети е Три Хатър, Валио Атанасов. Майко Мила, Султан четвърти. Белазир пети. Окасио Кортес, двата сиви коня в групата. Публиката, много ви моля, направете место.
Gun Metal Jackie Ocasio Cortez. Gun Metal Jackie Gunshe Pastrana Ocasio Cortez. Султан ли е? Това е Султан на трета позиция. Gun Metal Jack, пазете се публиката. Gun Metal Jack, Ocasio Cortez. Gun Metal Jack, Ocasio Cortez. Султан. Има още много, много време. Пазете се, отворете пистата на хора. Ето е пастуна, какво прави там бе? От вътрешната страна Султан. Султан или Gun Metal Jack? Султан или Gun Metal Jack? Султан. Султан. Метал Джак, трета драго. И Лов Хърт. Гледай, ела, ела тук. Да го поти финиша. Той спря, бе. Е, той ме очакваше. Ще гледам. Да, ще гледам. И неговия султан. Добри вечер, Витой. Ето го Весело, Минур от Румъния, собственик на султан. Господин Минур. Господин Минур. Господин Минур. Вижте как се отнася нашето коневътство към вашите коне. Това го направете и за нас, Емиле, преведи го после. Евгений Червеняшки, какво правите бе, момчета? Спокойно бе! Абе, Кювалю, Мювалю, али так! Абе, момчета, Ванко, върни ги този път бе! Абе, върни ги бе! Твоите коне са отпред! Е, няма да ги върне, защото се събраха, как ще ги върне? А да ги върне, нали първия коне него? Не, не, Белеза Фокс е първия кон, пак се заяждате! Белеза Фокс води! Трета позиция за Чарли! Валентин Минчев, вални так. Води Белеза Фокс. Белеза Фокс, Рибел, ални так. Сюлейман, Чувалю на пета позиция. Рибел на втора позиция все още. Води Белеза Фокс. Белеза Фокс, Рибел. Води Белеза Фокс. Белеза Фокс, следвана от Рибел, Валя Танасов. Белеза Фокс. Белеза Фокс, Рибел, Кювалю. Останалите поне не се виждат свежи поне на екрана. Кювалю. Ей, май се поумори тук. Белеза Фокс, може би трета победа за Спас Пасов. Белеза Фокс и Ради Иванов. Белеза Фокс. Кювалю, борба за... А, не, Рибел, Рибел атакува от външната страна. Абе, какво ни казвам? Какво се разкарват? Нека се идат на пистата. Продължава да води Белеза Фокс. Рибел, Кювалю на трета позиция. Пазете се, бе, хора. Белеза Фокс и Рибел, Кювалю на трета позиция. Белеза Фокс, браво, браво, Руце. Браво, Руце. Белеза Фокс. Белеза Фокс, Рибел, Кювалю. Това е тройката. Димитър Спасов, Спас Спасов и трета победа за Радостин Иванов. Браво, така се прави, браво. Честито. Белеза Фокс, Село Юпер, Спас Пасов, Митко Спасов и Айдън и Смет, не го забравяйте. Това е. Аплодисменти за тази красавица на Юпер. Ние преминаваме към последната гара, 2000 метра, 8-та гара за деня, 3 годишни по-възрастни жеци и кобили. Андрей, бабиш оттам.
Успяхме да ви овладееме пак. Застанете, застанете зад Иван, бе! Застанете зад Иван, къде бързате? Назив, върни се, Назив! Басан, Назив, Шокер, от външната страна, Ахмет Али Ибрахим, с Кристи Клейли. На трета позиция в Енджел. Четвърти е Теч Про. Пета позиция за Кинджо. Шести е Линиум. Сега пети е Линиум, шести е. Моли мене, вече е четвърта. Продължава да води Мистик Леди, Мистик Леди, Фенджел, Бронте. Кинджо на четвърта позиция. Тя не е кубила. Фенджел води вече. Козака са Мистик. Фенджел, Кинджо. Фенджел, Кинджо. Последния метри от външната страна. Кинджо отвътре, Фенджел. Бронте на отвътрешната позиция. Литва е, това е Моли Мери. Бронте и Моли Мери. Бронте, Фенджел в средата, от външната страна Кинджо. Фенджел, Фенджел, Бронте и Кинджо в борба за първите три места. Последната гара на 2000 метра. Моли Мери, малко за тази. Фенджел, давайте! Фенджел, Бронте, Кинджо от външната страна. Кинджо, Кинджо и Фенджел. Пазете се, давай, давай, там, давай! Кинджо, Кинджо и Фенджел! Кинджо, Кинджо, Бронте! Точно така, Валю Атанасов, Иван Иванов. Ето го красавеца, белия красавец на Кавюк. Господин Милен Полименов връчва купата, призова талента на собственика Юнал Мехмед, на хубавия кон, на Валю Атанасов. Днеска Валю и Ради обраха овациите за днешния празник. Чакан и интересен, дълъг сезон. Честито, момчета! Довиждане и на здраве! Чао, чао, Кабиот! Аплодисменти, снимки! Снимки за спомен! Уважаеми зрители на нашия канал Обектив, а именно в YouTube Обектив, а това е главният организатор или един от организаторите, но най-вече той е инициатора на днешното невероятно състезание, невероятния празник Тодоров ден. Ванка, много усилия, но да ти кажа честно, едва ли някой очаква, че ще събереш толкова хора тук на този хиподром. Това е работа, която се е положил. Нали, как стана и какво направи? Доволен ли си от днешния празник? Ами, много съм доволен. Благодарение първо на директора на Кабиок, че на подкрепи и изяви желанието да направим и празника по-голям и по-голям. И най-вече благодарение на моите момчета, моя екип, от който тренираме. И с тях постигнахме и сме постигали и го постигнахме. Да, моите аплодисменти, адмирации, да си жив и да продължавай се така. Но имаш, да ти кажа честно, нали, от мнението на хората, които много години не се провежда такова състояние, което днес ти го направи. Много години, да. Хиподрума е центъра, но да се надяваме да имаме спонсори, за да провеждаме. Проблема е в спонсорите. Ние сме на среща всяка неделя да провеждаме състезание. Благодаря ти, успех! Още един път всичко най-хубаво! Успех!